Какво става, маняци? Добре дошли в един от последните епизоди от поредицата, в която рейтваме вашите аутфити. Но преди да започна да оценявам ето това момче, искам да ви напомня да видите нашата инстаграм страничка, както и нашия вебсайт fashionrep.com, да видите най-бруталните намаления. Правим цяло България. Аре да започнем. Така, ето го момчето, облечен по доста добър начин според мен, като започнем първо от якето, което е на Монклер. Тяхната цена варира на около 500 до 600 долара. След това преминаваме към панталона, който е на Галери Деп. Между другото, мен на кефтите панталони и него цената му е около 700-800 долара. И се завърших, имаме едни доста бейсик, но готини обувки. Лично аз имам такива Vapor Max-ове и на тях цената им варира на около 200-220 долара. Лично аз бих носил различни обувки, но цяло мисля, че причина не съм се облякал доста добре. Крайната му оценка, която му давам, а именно 7,5 от 10. Пак бързо да ви напомня, вижте нашия вебсайт, който е в